Искане за отмяна на забраната за строителство в местността Зеленика край Варна ще иска от Министерството на регионалното развитие Общински съвет Варна. Това решение гласуваха съветниците по време на комисията по архитектура към местния парламент във Варна. Целта е след като отпадне забраната да се пристъпи към предприемане на действия по разработване на план не само за частни инвестиционни проекти, но и за проекти в интерес на община Варна за подобряване и изграждане на инфраструктурата в района. Южните територии на Варна, това е потенциал за развитие на града. Той е още в общия устройствен план е залегнало като територии, които имат потенциал за развитие на Варна, тъй като в северната част на града общо територията са освоени. Това, с което е инициативата за изключване на тази територия от заповедта на министъра от 1997 година, е блокирано от нашето желание за доразвиване на инфраструктурата в южните територии, както прекарване на така сериозни магистрални клонове на инфраструктурата, водоснабдяване, канализация, електрификация, така и развиване на пътната мрежа, доразвиване на пътната мрежа. Територията, северната и граница е отместена на 25 на места до 30 метра от коса, който е вече до самия морски бряг. В обхвата на мащабният проект ще се включи територията, заключена между местността Карантината, квартала Спарухово, пътя Варна Галата от страната на морето до Стария Твар на нос Галата. С реализирането на такъв мащабен инфраструктурен проект обаче ще трябва да се вземат отговорни мерки и за брегоукрепителни дейности заради имбразионните процеси, протичащи в участъка, коментираха съветниците от Комисията по архитектура във Варна. Бреговата ивица под и над Варна е силно ерозирала и свлачищните процеси са характерни по всяко едно време на годината, така че безспорно това ще даде възможност и за едно такова допълнително намерение, което е свързано с укрепване на бреговата ивица. Аз мисля, че срока ще бъде доста дълъг. Започвайки от запад, безспорно проектирането ще върви в южната част, защото това е една доста така обширна територия, която е с доста голяма денивелация и изпълнението на техническите задания ще изисква немалко време и усилия респективно за самите дейности. Инвестиционното намерение за строителство изключва масивни сгради и постройки. Става въпрос за нискоетажно строителство и най-вече за изграждане на инфраструктура, заключиха общинарите във Варна.